Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Антуан Ангелов се интересува от това дали автомобилите през следващата година, през 2021 година, когато правилата драматично ще се променят, ще са по-бавни от тези през започващия съвсем скоро сезон 2020 година. Значи, предварителните прогнози са, че едва ли ще са по-бавни, напротив, може би дори скоростта може да се подобри от една страна. Обаче от друга страна, причините за това са няколко. Значи, първо, задвижващите системи ще останат същите, т.е. те ще са малко по-добри, отколкото тези през започващия нов сезон във формулата. От тях обаче не зависи в такава голяма степен, в крайна сметка, общото представяне, скоростта. Тя зависи в много сериозна степен от работата на аеродинамиката, от гумите и от начина, по който като цяло автомобил работи във въздуха, в завоите и всички останали компоненти. Значи, знаете много добре, че аеродинамиката се променя така, че да стават по-лесни изпреварванията, да има по-малко турбулентна опашка и в крайна сметка коефициента на челно съпротивление при всички тези промени вероятно също ще падне, което значи, че вероятно максималната скорост с малко по-силна задвижваща система, малко по-добре оптичена във въздуха кола, би трябвало да е по-висока. Но заради другите промени, скоростта в завоите не би трябвало да е със същите параметри, като тази, която има в настоящия формат на Формула 1, когато притискането е много по-голямо. Да, от тези компоненти, които имат сега колите, турбулентната опашка е по-голяма, стават изпреварянията по-трудно. И като цяло, когато казваме дали са по-бързи или по-бавни, трябва да имаме предвид в каква посока. Ако ще е скорост в една обиколка, трябва да сложим вече и работата на гумите. Тези 18-цолови гуми, които предстои да бъдат интегрирани, какви резултати те ще дадат. И тогава горе-долу да кажем, значи, примерно скоростта в един тур вероятно ще е много съизмерим с това, което има до момента в Формула 1. Скоростта на правите може би ще е по-висока. Като цяло обаче е трудно да кажем с абсолютна точност какво точно ще е темпото, защото ще има пък и нови ограничения по отношение на използването на горивото. Маслото вече е тъй или иначе е 300 грама на 100 км. И честно казано, аз не съм 100% сигурен какво точно ще се случи. При всички случаи, познавайки добре света така на Формула 1, на развитието, смятам, че колите ще станат по-бързи. Дори веднага това да не се случи, но просто инженерната мисъл е такава, че много бързо ще намерят и начина, по който да подобряват скоростта. Натоварването върху пилотите от трета страна също би трябвало да стане по-голямо, защото ще има по-големи странични натоварвания, ако автомобилите започнат да минават с по-висока скорост в бързите сектори. Много са нещата и честно казано си мисля, че ще станат по-бързи. Но колко по-бързи, нека да не избързваме в крайна сметка 2021 година. Сигурен съм, че в заводите вече се правят точните калкулации. Има някаква база, около която се изграждат колите, защото в повечето отбори има отделни екипи, които работят по автомобилите за 2021 година. Но как конкретни цифри, мисля си, че е малко прибързано да казваме. Благодаря за въпроса. Ще бъдем заедно съвсем скоро.